Добър ден, вие сте със Евронюс и обобщение на новините до този час. Ето и по-важното накратко. Отново напрежение в парламента. Продължаваме промяната Демократична България с писмо в защита на премиера. Делян Пеевски нарече Николай Денков пълен провал. Държавата не иска да работи с настоящото ръководство на Българския футболен съюз, заяви пред Евронюс кандидатът за президент на футбола у нас Димитър Бербатов. На 100 години почина Хенри Кисинджър, държавен секретар на Съединените щати при двама президенти и носител на Нобелова награда за мир. Примирието между Израел и Хамас е удължено до петък. Посредници са Катар, Съединените щати и Египет. И днес продължиха политическите престрелки в сглобката. Напрежението започна с поредната размяна на обвинения между Продължаваме промяната и Делян Пеевски и ескалира в пленарната зала заради избора на подуправител на здравната каса. Рано сутринта от Продължаваме промяната разкритикуваха Пеевски заради думите му към премиера Денков от последните дни. От Продължаваме промяната осъждаме остро безпочвените критики на господин Пеевски към премиер академик Николай Денков, както и неговата грешна самопреценка за ролята му в държавата. Отговорът на Делян Пеевски не закъсня. Денков виждаме, че батковците му го пазат. По-добре. Еми тези батковци от ПП, нали, които са Кирил Петков, Асен Василев, просто достойно нека да вземат премиерското място тогава. Те що са го пратили това момченце да си играе в този кабинет, като, което немирно и с играчките не знае какво да прави. Той не знае как да управлява. Вие смятате ли, че той се е справил, не била обективна оценката за него? Държавата, сняг, няма електричество, все още има места, в които няма електричество. Оценката му е дал хората. Пълен провал. Напрежението от кулоарите се пренесе и в пленарната зала. Поводът беше извънредна точка за избор за подуправител на здравната каса, предложена от ГЕРБ и подкрепена от ДПС и Възраждане. Единствената номинация беше на Момчил Мавров, кандидатът на ГЕРБ. Без гласовете на Възраждане също влизаше точката в дневния ред. Този избор щял да обслужи сглобката. И вие сте против него, но го направихте възможен с вашето гласуване днес. Идеален повод да напомните на лицемерите, на патерицата на ДПС и на ГЕРБ от ППДБ, защото това е патерицата тяхната, че имат перфектната възможност ето сега в момента да подадат оставката на правителство. В знак на протест срещу включването на тази точка. А докато се водеше дебатът от трибуната, на първия ред се завихри скандал между Кирил Петков, Йордан Цонев и Делян Пеевски. Остана незабелязано. Тук се размениха такива думи, добре, че не ги чу българския народ, може би само видя картината. Такива думи и такива взаимни обвинения между Пеевски и Петков, че просто това не може да продължава като управление на държавата. Особено когато става въпрос за здравеопазване, за 8 милиарда. Ясно е, че не можете да си ги разделите. Излезте отвън и се разберете като мъже. Ще се обърна към господин Пеевски, който му набива канчето редовно. Моля ви се, набийте му канчето отново, само от вас го е страх. По време на 15-минутна почивка за успокояване на страстите, Кирил Петков не пожела да отговори какво са си казали с ръководството на ДПС. Аз просто казах, че никога няма да гласувам за някой, за който не вярвам, в който има съмнение за лобизъм. Продължаваме промяната Демократична България, обаче предупредиха. Това мине, ще има съответните политически последици. След почивката драмата в пленарна зала продължи. От Възраждане предложиха решение. Господин Рер, поемете отговорността. Цяла България знае, че си търсите работа. В крайен случай може да направим следното. Вие поемете касата, жена ви ще поеме БФС. 3 часа по-късно Момчил Мавро беше избран за подуправител на здравната каса с гласовете на ГЕРБ и ДПС. За Евронюс България, Камелия Колева. Столичният общински съвет отново стана без председател. Предстои балотаж между първите двама кандидати, излъчени от БСП и от Възраждане. Общинският съветник Борис Бонев обяви, че оттегля кандидатурата си и Продължаваме промяната. Демократична България и Спаси София няма да издигат номинация за председател на местния парламент. А от ГЕРБ СДС не се включиха в гласуването. По-рано през деня общинските съветници на ГЕРБ СДС, БСП за България и Възраждане напуснаха за известно време заседанието. А поводът беше несъгласие с водещия Грети Стефанова. Пред Добро утро Европа общинският съветник Ваня Григорова коментира темата, като подчерта, че
първо трябва да се обсъдят приоритети, а след това да се издигат кандидатури. Вариантът е наистина да седнем всички представители на отделните групи общински съветници. Всички групи си имат ръководства, да седнат, да изговорят различните варианти, да се разберат първо по приоритети. Защото не е важно коя е личността. В крайна сметка важно е къде има припокриване на приоритетите на отделните групи общински съветници, защото в противен случай ще изберем една личност и на всяко гласуване ще има блокиране. Зациклили се, защото отказахме дебати в предизборната кампания, бягаме от разговори по теми, по приоритети, крием се зад охрани и пиари, няма как да има разговор и няма как да очакват, че ние, останалите групи в Общинския съвет, ще изпълним втората част от тяхната договорка. Едната беше, кмет ще бъде Терзиев, защото ще даде няколко милиона за кампания, а другата част от договорката е Бонев да стане председател на СОС. Ами няма как такива безпринципни сглобки, които са базирани на финансови разбирателство помежду им, да бъдат гарантирани от нас, нали? Да не го очакват. Съмнение, че оставката на президента на БФС Борислав Михайлов е истинска, изрази претендентът да оглави футбол у нас Димитър Бербатов. Мандатност на президента на организацията, промяна в устава, както и изграждане на модерен национален стадион извън централната градска част на столицата, са само част от идеите на кандидата за президент на Българския футболен съюз Димитър Бербатов. В Добро утро Европа той коментира, че се впуска в битката, защото всичко в родния ни футбол в момента изглежда с главата надолу. Българският футбол е застинал и е дошло време да го развием. Вместо това ние се плюем. Думите са на Димитър Бербатов. В сутрешния блок на Евронюс България един от най-успешните ни футболисти потвърди, че се впуска официално в битката за президентското място в Българския футболен съюз. И въпреки, че Борислав Михайлов вече заяви, че е жертва на група хора, които неистово искат да станат шефове, Бербатов обяви, че неговото желание всъщност е да поведе футбола ни към по-добро. Ти губиш представа за кое е правилно, кое е грешно. И в повечето случаи, да не казвам 100%, правиш грешните решения в последствие само и само, за да не може някой друг да се опита да оправи това, което ти си сгрешил. Бербатов се обяви за мандатност на президента на Футболния съюз. Освен това, според него, националният стадион трябва да бъде преместен извън центъра на столицата. Нужен е нов стадион, но това е било немислимо до сега, защото държавата не иска да работи с настоящото ръководство на БФС, смята Бербатов. Ние неистово се опитаме да покажем това, което се е случило с натрупване на последните 18 години, всъщност това е основната борба. Когато в случай конкретно говорим за футбол, няма мандатност на един президент, властта, която той получава безгранична в нещата, които прави, водят ето до този момент, в който всичко в футбол изглежда с главата надолу и е проблемно. И ние това показваме. Това е неистовата ни борба. Кандидатът да оглави българския футбол изрази съмнение, че оставката на Борислав Михайлов е истинска. Оставката всички я чухме. Даваме, тръгвам, чао. Обаче, сега временно изпълняващия длъжността президент ще бъде Михаил Касабов. Тъй като първият вице-президент Емил Костинов е отказал тази отговорност. Отива на Михаил Касабов. Той вече го е правил това. За да това да бъде официално и както трябва, той трябва да бъде вписан в търговския регистър, както беше миналия път. Ако това не се случи до 7-дневен срок, както е по закон, значи нещо се мъти. Според голмайстор, номер едно на националния отбор е необходима и ревизия на устава на БФС. Той е така завъртян, че ти четеш, обаче не разбираш. И вратите са отворени за различни изопачения на самия устав. Аз изкачих собствения си връх и вече гледам към следващия, призна в ефира ни Бербатов. Целта пред мен е да избера друга планина, която е явно, че съм избрал, и да се опитам да изкача и нея. Хубавото е, че аз не съм сам. Димитър Бербатов призва цялата общественост да следи внимателно процедурата по избор на следващия президент на Българския футболен съюз. Нов протест на фермери и животновъди в центъра на София с искане за повече субсидии от държавата. Шествието започна пред Министерството на земеделието, където техни представители бяха поканени да влязат. Но до разговор не се стигна, тъй като бяха приети не от министъра, а от неговия заместник. След това протестиращите се отправиха към Министерския съвет.
но след като не успяха да се срещнат и с премиера Николай Денков, преустановиха демонстрацията. Протестиращите обявиха, че ще продължат недоволството си по региони, като блокират ключови пътни артерии в страната. Искаме оставката на министър на земеделието, защото този министър не е българин. Ако беше българин, щеше да защити родното производство. В сектор животновътство и земеделие има много сериозни проблеми. Ако не бъдат решени сега в началото на зимата, на пролеча бъде твърде късно и тогава проблема няма да е на фермерите, ще бъде на цялата ни държава, на всички потребители, защото няма да има българска продукция по магазините. Искаме да ни върнат ставките за преходния период. Иначе продължаваме, докато ни одобрят решенията. Вестите от чужбина. Атаката в западен Йерусалим, при която загинаха 3, а други 16 бяха ранени, е извършена от двама членове на Хамас, потвърдиха от групировката. Оттам заявиха, че нападението е, цитирам, естествен отговор на безпрецедентните престъпления, извършени от окупацията. Междувременно примирието между Израел и Хамас беше удължено с още един ден. Двама въоръжени мъже са пристигнали с превозно средство и са стреляли по мирни граждани на автобусна спирка. Те са били неутрализирани от силите за сигурност. Американският посланик в Йерусалим Джак Лю осъди нападението. То бе извършено на фона на договаряне в последната минута между Израел и Хамас за удължаване на примирието за още един седми ден, за да може да продължат преговорите за размяна на палестински затворници в Израел и заложници в Газа. По-рано израелските власти освободиха 30 палестински затворници, след като Хамас предаде 14 заложници на Червения кръст в Газа. Тел-Авив е съгласен да удължава паузата в боевете с по един ден на всеки 10 освободени заложници. Съединените щати потвърдиха, че втори заложник с двойно израелско-американско гражданство, 49-годишната Лият Бейнина Цили, е вече на свобода. Имам да съобщя много добри новини. Лият Бейнин е в безопасност в Египет. Тя прекоси границата. Говорих с майка й и баща й. Те са много благодарни. Тя скоро ще се прибере вкъщи и ще се събере с трите си деца. Примирието позволява на много хора да получат необходимата хуманитарна помощ в Газа след бомбардировките на Израел, предизвикани от нападението на Хамас на 7 октомври. Държавният секретар на Съединените щати заяви, че временното прекратяване на огъня между Израел и палестинската радикална групировка дава резултати и че страната му се надява то да продължи по-дълго. Антони Блинкен проведе среща с израелския президент Ицхак Херцог, на която каза, че Вашингтон е съсредоточен върху това да оказва помощ, за да гарантира освобождаването на заложници, отвлечени в Газа по време на нападението на 7 октомври. Това бе финалът на тази емисия. Разделяме се с пожелания за успешен ден.